Ей, тук какво пише? Это? Не, от другата страна. Это? Какво пише там? Адо. Я ми го покажи. Адо. Адо. Ами Явче? Ей, тук какво пише? Мама? Да. Явче? Ей, тук какво пише? Баба? Да. Явче? Ей, тук какво пише? Капка? Да. Ами Явче? Ей, тук какво пише? Ан? Иван? Браво, бе, Ява! Ей, тук какво пише? Жаба? Браво, Яво! Ей, тук какво пише? Баба? Я да видя. Баба? Не, не пише баба. Баба? Това е буквата на баба, ама после, коя е буквичката? Беби? Бебе, да. Я кажи пак. Беби? Точно така. Ами Явче. Ей, тук какво? Тънко? Тънко. Виж, ей, тук какво пише последно? Баба? Коя баба? Диди? Да. Кажи чао, чао. Чао, чао.